гласът, който използвате, всъщност не е вашия глас. Как така? Сега ще ви обясня как така и какво ще се случва. Гласът, който използвате, се нарича habitual или навиков, т.е. по навик. Например, детето, когато е малко, се опитва да получи неща. Мама, може ли бомбонче? Мама, може ли бомбонче? И тук някъде горе, нали, разбира чисто подсъзнателно, значи това е гласът, който ми дава неща. И продължавам да си го използвам. Не всичките успяват да се сепарират емоционално, тъй като успяват да се сепарират, нали, физически, когато ние заминаваме за някъде, от вкъщи излизаме. И надявам се, че с това видео имате вече идея, че всъщност до огромна степен сте отговорни за това как звучите. Хубавата новина, че звука се тренира и това нещо, което аз го правя. Ние се учим да говорим от сърцето, да намерим своя истински глас, който е индивидуален, да развием своите специални гласови характеристики, които всеки от нас има, които са особени, и се радвам да мога да го правя това нещо. Надявам се, че не съм ви наплашил много и ви пожелавам приятна вечер.